Тъмновеци. По-силно. Работи! Лепче ли правиш? Моля? Лепче ли правиш? Естествено. Много готино разширителен съд има. Само те. Мащаш ключа тук и гасиш. Ехо. И той се изгаси. Добре си го разкостил. Не знам само как всичко ще се завре. В смисъл... Все пак този мотор сега ще е задно разположен. Не знам как ще стигне изобщо на кабината. Сега ще ме до вечера да чая отворим вратата. Малко ще се удушим. Целта за днес е да го сложим в фонебус. И да видя после 165 км максимална скорост, като съм смятал Кривилова Зецунга, след това Райфен Умфанга, максимални дрецали и така нататък. Теоретично при 3000 оборота ще бъде на 112 км в час месено с GPRS и максимална скорост ще бъде около 166 км в час. В момента беше с 1.6 чист дизел, 50 коня и дигаше максимална скорост 100. И сега ще го правиш гол в тройка. Сега ще го правим гол в тройка. А регистрацията не трябва ли да сложим на пернишка табелка? Добре, че не го пише, че е без номер на двигател. Проблема ще бъде малко с електрониката, как ще се напасва. Но затова утре ще се занимава. И с лапите. Какво? Как изобщо ще легне там? Ще по-спокойно. Значи фланеца на тая квер гетрибето, дето го пуска настрани, ще също като за лекс гетрибе напред. Да. Убеден си. Да. Добре. Обаче съединител не става. Трябва съединител да се умбална. Ще вземем съединител от този двигател, ще усилим много на двигател. И пасва. Това по форуми ли си го чел или... Формули съм го чел. Значи пасва на теория. Айде да го правим.